Muchas noches te soñé, aún sin saber cómo poder. Daniela Alvarado, Айлин Абат, Симон Пестана, със специалното участие на Хайме Раки, Албаро Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Готиерес. Във венецуелския сериен филм Грехът на Ангелика. Сценарий Мартин Ан. Участват още Кармен Хулио Алварес, Карлос Вилемисар, Алби Дебрю, Саул Мартин, Маргарита Ернандес, Карлос Ареаса и други. Оператор Роландо Ловенштайн. Режисьор Хосе Алкалде. 131 епизод. Сестра? Кажете. Моля ви, бих искал да знам дали Франциска де Лавила е родила. Не знам, но ще проверя. Извинете. Вие не сте ли господин Марсело Кордова? Да, защо? Оставиха един плик за вас. Може би са документите за застраховката. Да погледна. Отново убиецът. Тъй като нещата се промениха, трябва да поговорим, Марсел. Какво да говорим? Ако детенцето е миличко, мъничко, беззащитно, онази като го види, ще си каже: ами, как не? Няма да подаря такова хубаво детенце. Ще ми го вземат. Може да ми го вземат, ще ми го вземат. Не, сигурно се побърквам. Повикай Хуан Мария, кажи му да дойде, моля те. Къде е детенцето ми? Отказа ли се? Сузана, отказа ли се? Хайде, говори! Как си, Матилде? Надявам се, че можем да разчитаме на твоята дискретност. Мълчах си 8 месеца. Сега ли ще проговоря, господин Хуан Мария? Точно така, точно така. Тя ще си трае. Кажи, какво стана с моето бебе? Какво стана, кажи? Честито, скъпа Франциска. Бебето ти току-що се роди. Хубаво е. Да знаеш колко е хубаво. Колко тежи? Колко тежи? Почти 5 килограма. 4 килограма и 700 грама по-точно. Осмача да тежи 5 килограма. Възможно ли е? Да, да, възможно е. Разбира се, че е възможно. Донеси го. Хайде, донеси го. Поздрави ме, Матилде. Целуни ме. Аз съм майка. Вече съм... Вече съм майка. Аз съм майка. Господ ми помогна. Господ ми го даде. Аз съм майка. Донеси го. Донеси го. Донеси моето бебе. Хайде, донеси го. Донеси ми бебето. Да, да. Ще го донеса. Скъпа, аз съм майка. Разбираш ли? Майка. Знаете ли кой остави този плик? Вижте, не обърнах внимание. Мисля, че беше един човек с мотор. Добре, благодаря. На вашите услуги. Още ли ще ядеш? Лакомница. Да я изправим, да се оригне. Прекрасна. Виж. Ангелика, ако се вгледаш... Не прилича нито на Ерасмо, нито на теб. Не прилича дори на чичо си Марсело. Корина, не търси подвола теле.
не си много тактична. Знаеш ли какво? Малките деца като Виктория не приличат на никого. Всички са еднакви. Чак след 6 месеца можеш да разбереш на кого приличат. Така е с всички. Във всеки случай ти си страхотна момиченце, нали? Дебеланка такава. И още си гладна, не? Мамо. Мамо. Ще те питам нещо. Нормално ли е бебето да промени плача си? От раждането. Не те разбирам, скъпа. Ами, не знам. Детето сега не плаче така, както когато се роди. Като че ли беше друг глас. Не знам, внушавам ли си, но... Наистина, не плаче по същия начин. Беше друг звук. Внимателно. Здравей, бебе. Как си? Аз съм твоята майка. Хей! Аз съм ти майка. Държа моето бебе в ръце. Виж? Здравей, баба. Здравей. Видя ли, Матилда? Родиха ти се две внучета наведнъж. Видя ли? Погледни. Погледни. Има две очички. Носле. И е момченце. Да. Страхотно момче. Виж ръчичките. Виж какви ръчички има. Има нокъчета. Ами, косичката? Колко е хубаво. Страхотно е. Какво има, Матилде? Защо ме гледаш така? Това бебе. На кого е това бебе, Хуан Мария? Сестра, сестра, госпожа Делавила вече роди ли? Сестра, госпожице, аз съм таткото на бебето. Госпожо, госпожице. Виж го само. Диана, какво стана с кръвните проби? Готови ли са резултатите? Да, готови са, Марсело. Значи вече знаете кой е убийцът. Защо не ми каза? Чия е кръвта? Нещата не са толкова прости, Марсело. Убийцът искаше да ни постави капан, но вместо това се сложи примка на шията. Вече мога да ти кажа, че много скоро ще го хванем. Трябва да побързате, защото коли нещо. Остави ми тази бележка тук, в клиниката. В клиниката? На свой терен. Много добре. Много. Искаш да кажеш, че е Хуан Мария? Добре, Матилда, кажи, какво ти става? Какво ти става? Гладна ли си? Болнуваш ли? Това дете е мое. Франциска, това дете... Това дете какво? Матилде, защо гледаш детето така? Детето е дадено за осиновяване. Разбира се. Мъчно ми е детето ми. Това бебе не е твое. Франциска, чуй ме и ме разбери. Знам колко страда майка му в този момент. Знам го това. С мен също постъпиха така. Взеха детето ми и го дадоха на София. Първо на първо, Матилде. Ако са ти взели детето на сила, не ни засяга. Това е тъжна история. Истина, колко жалко. Второ, ние не сме отнели детето. Майка му го даде за осиновяване. И от сега нататък
Франциска е законната му майка. Ясно ли ти е? Добре, стига, стига, мъкнете и двамата, достатъчно, стига. Щастлива съм, защото най-после имам дете и вие двамата няма да смутите щастието ми. Искам да съм щастлива, да запазя това хубаво чувство. Така че бъдете така добри, радвайте се и вие и започвайте да говорите хубави неща за бебето ми. Писна ми от вас. Кажи, нали ми отива да съм майка? Кажи, кажи да. Нали съм хубава? Виж. Марсело от заподозрените най-вероятно е Хуан Мария Ваехо. Само той имаше достъп до стаята на Пауло в качеството си на лекар. Да, очевидно е, Диана. Да, възможно е, Марсело, възможно е. Видях го в болницата и съм сигурна, че той е оставил тази бележка. Хубавото в случая поне е, че иска да влезе във връзка с теб. Това ще е втората среща, която имам с него. Защо най-после не се разкрие? Разбери, че си играе с теб, Марсело. Не разбирам, защо не си ми казал нищо. Разбира се, твоето семейство обича загадките, но ти трябваше да имаш доверие в мен и в полицията. Моята сладорана е родила. Моята хубавица има бебе и е момче. Момченце е едричко и прекрасно. Любовта на живота ми има бебе. Колко съм доволен. Поздрави ме, поздрави ме, поздрави ме. Има момче, поздрави ме. Не, Хосе Торибио, пусни ме. Дете, имам дете, имам дете. По дяволите! Каква изненада! Татко, искам да поговорим. Знаеш ли, не искам да те виждам потиснат. Уморих се да ми говориш пренебрежително, да не ме зачиташ. Знам, че се надяваше Ерасмо да възкръсне чрез сина си. Знам също, че майка ти е втълпила, че тя е единствената достойна жена, но... Нищо, няма нищо. Много е късно да се промени Ребека. От друга генерация съм. И колкото и феминистки речи да държиш, нищо няма да се промени. Не, татко, не съм феминистка. С теб сме баща и дъщеря. Аз съм твоя кръв. Кажи ми... Колко години живот мислиш, че ти остават? 15, 20 или повече? Голяма оптимистка си. Да. Аз вече съм с единия крак в гроба. Тогава имам право. Време е да започнем да се разбираме, преди да е станало късно. Не ме избягвай, татко. Позволи ми да ти бъда близка, довери ми се. Ако наистина искаш да оставя Уго, например... Не би трябвало да криеш от мен какво се е случило между баба Мария и него. Трябва да си откровен с мен. Всичко това за мен ли? За мен? Ела насам да се запознаеш с племеника си. Чакай, че се обърках. Ако ти си ми племеник, моят син какъв ти се пада? Бъртовчет. Да, скъпа. А на внучката ми си леля баба. Виж, виж каква прелест. Какво хубаво детенце. Честито, лелю. Виж как се смее. Как се чувстваш? Чудесно, чудесно. Изглеждаш добре? Като че ли не са ти правили операция? Ами, това е науката, нова техника. Жените вече почти нямат следродилни болки. Да, оправете ми възглавницата. Не мога да говоря много. Матилде, помогни. Да, впрочем, отвън е Хосе Торибио, иска да те види. Колко хубаво! Много е развълнуван. Да, развълнуван друг път. Тази оттрепка няма да влезе тук. Франциска, не си го и помисляй. Господин Хуан Мария, днес не е ден за раздори, а за семеен празник. Миличка, трябва да съобщим на всички вкъщи. Добре. Елате с мен, Хуан Мария. Чао, скъпа. Не, няма да дойда с теб. Мисля, че не е удобно. И защо да не е? Така е, така е. Тогава идете да съобщите новината на всички. Хайде, тръгвайте. Довиждане, довиждане, бабо, довиждане. Франциска, наистина не разбирам защо този човек се държи така.
Защо толкова те контролира? С какво право? Хуан Мария започва да ми дотяга. А, не, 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 слушай, ще ти обясня. Въпросът е, че Хуан Мария и аз... А, не, не, не. Трябва да отидат от туалетната, подръж детето. Какво правиш? Ей! Какво правиш на детето ми? Защо го гледаш така? Ребека. Слушай, Ребека, виж, аз знам, че Уго те използва, за да си отмъсти. За какво да си отмъсти, татко? Моля те, трябва да знам истината, колкото и да е горчива тя. Разбери, аз съм ти дъщеря. Потърпевшата съм аз. Да, но не е никак лесно. Много е трудно. Само аз знам тази тайна и се заклех да я отнеса право в гроба. По-добре да остане в миналото. Така е, по-добре за всички ни. Добре, няма да настоявам повече. Само ще ти кажа, че ти самият ме осъждаш. Освен това, не разбирам, защо не можеш да ми кажеш. Не съм дете. За никого не е тайна, че баба Мария беше много... Добре, няма да я обиждам, татко. Не го казвай. Не трябва. Добре. Такава е истината. Като се замисля, може би е дошъл моментът да направя необходимото. Да се погрижа за семейството си, за теб, моята дъщеря. Колко хубаво, татко. Не знаеш колко време го чакам. Не става въпрос дали ще ми кажеш или не. Важно е да почувствам, че те е грижа за мен. Хайде, разкажи ми. Довери ми се, татко. Добре, добре, дъще. Виж, Уго произлиза от семейство, което загуби всичките си пари. Точно такива хора харесваше майка ми. Защото тя се забавляваше, чувстваше се силна. Да, този тип хора, които са загубили всичко и са готови на всичко, за да си върнат парите. Готови на какво? Добре, семейството на Уго познаваше някои слабости на майка ми и... направи всичко възможно Уго да стане нейн секретар. От секретар стана доверено лице и... После... После го е направила свой любовник. Знаех си. Бебето на татко. Как ще го кръстиш, Франциска? Мислех си за Нункачу. Знаеш, в чест на шампионите по бойни изкуства, но срещнах едно момче, което се казваше точно така и си казах, а не, няма да е това, много е банално. После реших Матиас Ескапуларио. Нали знаеш, на Матиоде, но не, казах си... Ами, ако го кръстя Цезар, всъщност каква бъркотия? Стори ми се малко... Франциска, защо не го кръстиш на баща му? Защото няма такъв. Тогава реших да го кръстя на любимия ми племенник. Ще го кръстиш Марсело? Не, мислех си за Ерасмо. Добре, спокойно. Може да се казва Ерасмо Марсело. Да, да, добре, Лелю. Спомни си, че отвън е Хосето Рибио. Колко хубаво! Той е много влюбен, няма търпение да те види. Теб и малкия. Беше толкова нервен, като че ли наистина е бащата. Колко е мил моето ри, бейби! Ще отида да го потърся. Внимателно, внимателно! Моето бебче.
зори. Не ме оставяйте сама. Хубавице. Хубавице моя. Здравей. Ей, да не вземеш да заплачеш. Аз... Хосе Торио е толкова доволен, като че ли той е бащата на малкия Ерасмо. Значи той... Да, ще се казва Ерасмо Марсело. Диана, разбирам, че си ми сърдита, но как можех да ти кажа, че имам среща с убийца, след като той ми забрани? Добре, мислих, че ще се издаде, че някой от семейството. Повярвай ми. Трябваше да ми кажеш. Знаеш, че този вид проблеми са по моята специалност. Никак не ми харесва това, че иска срещи. И още по-малко с теб. Добре, Диана, готов съм на всичко. Само и само да приключа с него. Прекалено много нещастие причини на семейството ми. Отидох на първата среща с него, но нямаше никой. Не разбираш ли, че може да е капан Марсело? Не можеш да действаш на своя глава. Всяка грешка може да ти струва много скъпо. Не можеш да отидеш сам, Марсело. Ще видим, Диана. Чакам да ми изпрати друго съобщение. Сигурно ще го направи. Напоследък пише много. Надявам се, че ще ми кажеш. Ще направя всичко възможно. Диана, трябва да го заловим. Сега, когато се родиха две деца в семейството, искам отново да има мир у дома. Моля те. Диего, скъпи, Франциска роди. Имаш прекрасен племенник. Така ли? Сериозно? Да. Момче? Да, да. Значи ще продължи името Де Лавила. Нищо, че е на смахнатата Франциска. Добре, колко се роди? Почти 5 килограма. Едричко е. 5? Какво стана, Матилде? Миличка, Франциска вече роди. Имате чудесен племенник. Да идем да я видим. Франциска е много тъжна, че не сте отишли. Да, да, разбира се. Да вървим. Ще кажа на Лукас. Не, не, не. Аз му казах. Ти се обади по телефона и поръчай цветя. Да, да, разбира се. Де верда? Така ли? Ангелика? Ангелика, Франциска вече е родила. Да, питай какво е. Да. Момче ли е? Да, момче е. Момче. Момче. Добре, да. Не, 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 не се тревожи, съгласни сме. Още не знае дали ще е в къщата или в хотела. Добре. И... кога? Добре, да. Да, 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 чудесно. Добре, дочуване. Къде тръгна, момиче? Забрави ли, че? Чакай. Дай ми телефона, исках да говоря с нея. Стига, Ангелика, вече затворих. Не беше Франциска. Беше секретарката на Марсело. Обади се специално, за да каже, че Франциска е родила и че ще има събиране, за да отпразнуват раждането на двете деца. Твоето момиченце и това на... Франциска, разбира се. Да? Колко хубаво! Назад като раците! Какво си мислят тези хора, че могат да ни разиграват? Какво ще правим ние там? Радвам се за Франциска. Вече е родила. Момче, както тя искаше. Добре. Това е сериозна причина да отидем в Каракас. Трябва да видя това дете. Ще се вземеш с украсата, нали? Искам хубав празник. Съобщи на всички. Всички са добре дошли. Да. Разрешете. Влез. Марсело, дойде друго писмо. Донесе го един мотоциклетист, най-обикновен. Нямаше белек на бузата, нито карамфил на ревера. Защо го казваш? Защото ако е съобщение от убиеца, така или иначе, ще ме попиташ. Станал си параноик, щом някой донесе писмо или покана, значи е убиецът. Какво? Какво? От убиеца ли е? Не, за щастие, писмо от Малена. Да, сигурно ти пожелава весела Коледа.
Извини ме. Вече си извън играта. За какво говори? Здравей! Здравей, приятел! Честито! Благодаря! Колко е хубаво! Вижте го! Прекрасно! Как ще се казва, Франциска? Ерасмо, като племеника ми. Благодаря ти, скъпа! Благодаря ти! Благодаря! Днес се роди Ерасмо де Лавила, моят племеник! Франциска, дъще, много добре изглеждаш с бебето. Ще бъдеш чудесна майка. Благодаря. Всички ме обичате. Всички ме обичат. Разбира се, скъпа. Обичате мен, а моето бебе? Разбира се, скъпа. Обичате ли ме? Говорете ми още, кажете ми още много мили неща. Благодаря ти, скъпа. Благодаря. Франциска, говориш глупости, мила. Разбира се, че те обичаме. Виж, Диего, колко щастлив изглежда с бебето. Прекрасно, бебе. Нали е хубаво? Хубаво е, нали? Хубавото ми, внуче. Виж какво сладурче. Ще дойде поръчката с питиетата. Добре ще е да направиш инвентаризацията и ми пратиш документите, възможно най-скоро. След три дни ще бъде на бюрото ви. Добре, те и смоляте, напомни ми да определя час за събрание с масажистите за утре. Свържи ме също така с терапевтите. Да. Довиждане. Тези игрички ми омръзнаха. Първо ми съобщаваше, че съм вън от играта. А сега това. И Диего е излишен. Сигурно е свързано с раждането на детето на Франциска. Не. Не искам да си помисля, че иска да убие Дон Диего. Не е възможно. Добре. Ела с мен. Ела. Ела, дъще, да пий на едно уиски. Да празнуваме. Най-после ще бъде продължено името ни с раждането на детето на Франциска. Да живее кралят! Да живее кралят! Точно така. На теб не те ли харесва новината? Разбира се, че ми харесва. Точно за това исках да говоря с теб. Но виждам, че няма да мога. Защо? Какво държиш в ръката си? Дай да видя. Господи! Любимата тема на семейството. Завещанието на Мария де Лавила. Мамо, мамо, династията е спасена. Кой можеше да си помисли, че мама ще трябва да благодари на Франциска за това, че е продължила името, след като я накара да изтърпи мъките на чистилището. Не е за вярване, татко. Безразличен си към дъщерята на сина си Ерасмо, а виж какво направи за сина на лудата. Не, затваряй си устата под дяволите. Уважавай майката на наследника. На здраве за кралицата майка. Татко, ти сигурно не мислиш да обявиш детето на Франциска за наследник. Знаеш ли, ще се направя, че не съм те чула. Защото не знаеш какво говориш. Не съм пиян. Нищо подобно. Казано е, във виното е истината. Което ще рече, че съм съвсем искрен. Искрен съм с теб, дъще. Да, искрен съм. Татко, какво ти става? Това дете е син на една луда. Може да е генетично увредено. Роди много по-късно от сина ми. Не ми казвай, че то ще носи фамилията. Освен това, е незаконно родено. Не се знае дори кой е бащата. Здраве. Да пием.
Луис, видя ли кой остави този плик на масата? Не, господине. Мисля, че и колегите ми не знаят. Сигурен ли си? Виждал ли си някой от семейството? Видях господин Хуан Мария преди малко. Мисля, че е в бара. Благодаря, Луис. Извинете. Ако Хуан Мария е бащата на детето на Франциска, сигурно той е планирал всичко. И сега ни съобщава, че Дон Диего е излишен. Но кой му е съучастник? Какво значи това? Майка ми, Хуан Мария? Знаеш ли какво, дъще? Няма да ми развалиш деня. Няма. Защото ти нищо не разбираш. Това е първата хубава новина, откакто синът ми Ерасмо умря. Семейството ми не свършва с мен. Татко, много хубаво, че празнуваш. Пукни от препиване, ако искаш. Посрещни свое верки раждането на дъщерята на селянката и на това копеле. Но няма да позволя да оставиш сина ми на улицата. Или също ще го обявиш за наследник, или ще разделиш богатството. Ще си помисля. Вече го видях. Момче, както казва днешната младеж, страхотно. Момче и половина. Дебеланко, да. На здраве, на здраве, мамо Мария. Твоята дъщеря Франциска спаси наследството. Благодаря, кой би си помислил? Тя, която беше толкова... На здраве, на здраве. Знаеш ли какво? Ти си склерозирал. Съвсем си изкофял. Ще потърся адвокат и лекар, които да го потвърдят, и ще свършиш старчески дом. Завиждаш. Позеленяла си от завист. Позеленяла си от завист. Да, зелена си като зелен лимон. Да. Знаеш ли какво си мисля? 5 пари не даваш за сина си. Искаш да вземеш парите, за да ги дадеш след това на Уго. Да, това искаш. Това искаш, дъще. Не си прави сметката без кръчмаря. Мразя те. Отвръщаваш ме. Дано получиш инфаркт най-после. По-полезен ще си в някой ковчег. Да, но няма да стане, защото сърцето ми е доволно. Не. Излизай! Възможно ли е мама и Хуан Мария да са съучастници? За мама Дон Диего винаги е бил пречка. Винаги е била толкова обсебена от проблемите си. Не разбирам какво прави с Хуан Мария. Никога не са били приятели. Или са, аз не знам. Какво ли планират? Каква е изненада да ви видя тук? Не знаех, че сте приятели. Марсело, и аз съм изненадана. Не очаквах, че още си в хотела. Ако отидем на онзи празник, то ще е само заради вас. Ако питате мен, не знам, но мисля, че няма какво да правим там. Добре, мамо, не се пали. Нали ти самата казваш, че човек трябва да държи на семейството? Ще го приемем като задължение и край. Поне да бяха празници като празници. Нали ги знаеш какви са тези хора? Като побъркани са. Това е хотел на ужасите. Знаеш много добре, че всеки път, когато се събера Делавила, нещо се случва. Нещо страшно, някой умира. Не. Цялата настръхвам. Не искам да ходя там. Не ми харесва. Не. Няма да изпусна от поглед дъщеря си нито за миг. Ако някой се доближи или иска да й направи нещо, ще го изям жив. Който и да е убиецът. Дъще, моля те, да не предизвикваме дявола. Добре, мамо, знам, че имаш основание. Права си, наистина. Но по-добре е да сме в добри отношения със семейството. Освен това, умирам от желание да видя детето на Франциска. Чувствам нещо
тук в сърцето. Някакъв страх, вълнение. Много ми е интересно да видя Франциска като майка. Ще е забавно. Не знам, нещо ми се върти в главата. Надявам се, че не ви прекъсвам. Минавах от тук и като видях, че си говорите и пиете вино, реших да се приближа до вас. Не ви прекъсвам. Хуан Мария ме покани на чаша вино, за да почерпи за сина на Франциска. И аз го подпитвам дали не е той бащата, но не казва нищо. Франциска, Франциска, нали я знаеш каква е? Защо си мислите, че аз съм бащата? Ако бях, щях да го кажа с гордост. Но за жалост не съм аз. Разбира се, не е изгодно да носи твоето име. Момче, фамилията му е Делавила. Следователно той е наследникът. И след като бъде обявен за такъв, бащата ще се появи и ще го признае. Марсело, никога. Чуй ме добре. Никога не бих измислил нещо толкова абсурдно. Ако ми беше син, щеше да носи моето име. Нямаше да се интересувам от наследството, заради което се побърквате все повече и повече. Това много ме обижда. Чувствам се отвратен. Дена по-късно. Колко сме угрижени днес. Нещата не вървят ли добре? Разбира се, че не. Става все по-зле. От два дена мисля за този проблем с убиеца и... нищо. Впрочем, ето ги съобщенията, които ми остави. Писмата. Това ли е първото? Вече си извън играта. Второто. И Диего е излишен. Това може да значи, че убиецът иска да разговаря с теб. Да, Диана, но притеснява ми и нещо друго. Не ми дава мира. Преди два дена видях мама и Хуан Мария да седят на една маса в бара на хотела. Изненадах се много, защото те не са близки. Извинявай, Марсело, но майка ти е доста загадъчна жена. Да, изглежда празнуваха раждането на детето на Франциска. Поне така ми казаха. Кой може да разбере? Знаеш ли, тези съобщения ме притесняват, Марсело? По всичко личи, че се кани да убие чичо ти. Затова дойдох, Диана. Не можем да допуснем да го убие. Тук са професионалните декоратори, за да създадат празнична атмосфера на най-интелектуалното място в къщата. Ако позволите да сложа няколко кружки за всеки случай. Разбира се, Мина, разбира се. Искам във всеки ъгъл да има гирлянди, подаръци, всичко. Не всеки ден се раждат деца в тази къща. Какво каза? Какво каза? Извини ме. Благодаря, че ме предупреди за това. Мина, моля те, излезте. Лукас, не слагайте нищо тук. Излезте! Едно си мисли човека, друго излиза. Добре, излизам. Какъв характер само? Ма ти мога ли да знам какво ти става? Как е възможно, Диего, да ипотекираш хотела? Това ли било? Това беше единственият начин да се отърва от Уго. С парите от ипотеката откупих акциите му и го изхвърлихме напълно от семейството. Не си, Фред. Не искахме ли точно това? Не, ти си некадърник. Не те бива за нищо. Знаех си, Диего. Ти ще съсипеш семейството. Права съм, като си мисля, че не правиш нищо друго, освен да пречиш. Нищо друго. Дон Диего не може да умре, Диана. На него се крепи семейството. Защо този нещастник ще иска да го убие? Защо? Марсело, трябва да запазиш спокойствие. Хаосът поражда хаос. Да помислим хладнокръвно. Убиецът може да ти изпраща писма, за да ни заблуди.
прави това, откакто е започнал да убива. Кара ни да се хванем на играта му и после убива, когото най-малко очакваме. Така ли е? Да, имаш право. Така направи на тържеството. Заплашени с фалшива бомба и уби Алекс. Мисля си, че този път заплашва Чичо ти. А може да преследва теб, Марсел. Диана, искам този кошмар да свърши веднъж завинаги. Искам да осигуря спокойствие на тези деца, които току-що се родиха. Искам да има мир за тях и всичко да бъде нормално. Господи! Какво има? Ако обичаш, махни тези. Какво ти става? Какво те прихваща? Може би съм разочарована, Уго. Да, защото исках любовник, мъж, който само с един поглед да ме накара да пламна. А какво имам? Един тип с чехли, който седи в стаята и си играе на компютъра. Това имам. Знаеш ли, съжалявам те. Няма да ми говориш така. Не. А как да говоря с един неудачник? Кажи. А, сетих се. Знам какво ти е. Търсиш си оправдание, за да легнеш с първия срещнат монтьор. Разбира се, нимфоманката Ребека се завръща. Елате да я задоволите всички. Уго, скъпи, слушай. Ти направи невъзможното. Накараме да спра да мисля за думата секс. Трябва да ме назначат в армията, за да убивам желанието на новобранците. Мен и твоите чехли. Но защо по дяволите ми говориш така? Защо? Ключът е в твоите чехли. Ключът за всичко е в тях. Не разбирам как не съм забелязала по-рано. Човек, който се оставя да го изхвърлят като глупак от хотела, може да носи само идиотски чехли, като твоите, Уго. Здравей! Виж, Еразмо, как твоите кръстници са украсили цялата къща. Виж колко е хубаво, колко е красиво. Всичко това е твое. Това е твоята къща. Следователно. И тези балони. Всички балони са твои. Всичките. А тортата, която са приготвили, защото знам, че има торта в кухнята, тя е моя. Колко красиво е всичко. Всичко около теб е твое. Всичко това, защото ти си наследникът. Франциска! Моите роднини от село. Виж, виж бебето ми! Виж го! Вижте, Еразмо! Колко е хубав! Какво хубаво, детенце! Господи, колко е хубаво! Вземи я, мамо! Нека да го подържа! Не, спри! Ти няма да пипаш бебето ми! Какво има, Франциска? Защо не мога да взема бебето? Гледахте 131-и епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Анхелика». Оператор Роландо Ловенщайн. Режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио. Преводач Нина Генова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И актьорите Даринка Митова, Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел Аудио Видео. Вибухът на